На 6 август християнският свят чества Христовото преображение. Празникът е установен още в първите векове на християнството и припомня едно от важните евангелски събития от земния път на Спасителя, а именно явяването му в небесната слава пред неговите ученици Петър, Йоан и Яков. Народът нарича празника Сотиров ден. За да утвърди вярата в апостолите си, Христос се показал на трима от тях в небесна слава. Той се изкачил заедно с Петър, Яков и Йоан на Таборската планина, близо до Галилея. Тук той се отдалечил малко от тях и започнал да се моли. Учениците в това време заспали. Когато се пробудили, видели Исус преобразен. Лицето му се изменило и светало като слънце, а дрехите му станали бели като сняг. С него имало двама мъже, сияещи в слава. Това били Моисей и Илия, които беседвали с него за предстоящите му страдания и доброволна смърт. Изведнъж светъл облак осенил всички и с облака се чул глас, който казвал: «Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение, него слушайте». Това бил гласа на самия Бог. Преобразил си се на планината, Христе Боже, показвайки на учениците си Твоята слава според силите им. Нека възсияе и над нас Твоята вечна светлина. По молитвите на Богородица, Светодавче, слава на Тебе! Здравейте, приятели! Преображение Господне отбелязва средата на 15-дневните пости в чест на Божията майка и е подстъп към големия празник Успение Богородично, който предстои да честваме на 15 август. За това как народът ни нарича преображение и как го празнува, имаме готовност да ви разкажем сега. Останете с нас! Вече официално сме в фолклорната част на Да сме живи, да сме здрави. От тази до последната минута на днешната ни телевизионна среща ще ви разкажем за народните традиции, свързани с преображение. Най-разпространените народни названия на празника са преображение, приображение, приближение, но в южните райони на Странджа, Сакари и Родопите 6 август е наричан още Свети Сотир, Сотиров ден, Стотиров ден. Да подходим към празника с хубава автентична песен. Yeah.
за всички вярващи християни, преображение Господне символизира промяната и новата надежда. Затова празникът се отбелязва в края на християнската църковна година. На този ден, по време на Светата литургия в българските храмове, се извършва ритуалът освещаване на гроздето. До 6 август по нашите земи гроздето вече е озряло и е време да се откъсне първата чепка. На преображение гроздето се освещава в храмовете и неговата консумация вече е разрешена. Преди гроздето озряват капините, но в българските традиции те се възприемат като измамно грозде, изкушение пратено ни от дявола. Щом си на нива отишъл и си съсрал заорал, не дей поглеждай назаде, ами си гледай бразата, ами си гледай бразата, че се ме чака. Сутринта на преображение стопанките отнасят на църковната служба първите откъснати гроздове, динни, круши, ябълки и варено жито. Свещеникът ги прекадява. От осветените храни жените раздават на съседи и роднини. Според народното поверие, ако някой хапне грозде преди Сотиров ден, ще го болят зъбите. В Разградско има забрана да се яде червено грозде единя на преображение, за да не се преобрази човек, което означава да не излязат по тялото му някакви белези. Но стига с забраните. Да обърнем поглед към веселата част на празника. В малките градове и села на България все още са живи колоритните народни обичаи, свързани с преображение. Правят се панаири, разменят се животни и стоки. Някога момите и ергените се сговаряли за годежи и женитби. Thank you.
Празникът Преображение се осмисля и като ден, граничен между лятото и есента. Народът ни го свързва с преобразяването на слънцето и живата природа. На този ден времето започва да се преобразява. Слънцето намалява силата си, денят също намалява, нощите стават студени, водите на реките и изворите изстиват. В Западна България е разпространено поверие, че в полунощ срещу преображение се отваря Божия врата и Господ се явява в сияйна светлина. В този миг дърветата се кланят до земята. Който е праведен, може да види това и да си пожелае нещо, което със сигурност ще се сбъдне. В Родопите пък битува друго поверие. Там вярват, че на 6 август Господ приблязнува. Спуска слънчева бръзда в небето и така дава знак, че е дошло време за есенна сеидба. На Преображение в Западна и Северна България се изпълняват лечебно-обредни практики. Основна роля се възлага на слънцето и слънчогледа. Още рано преди изгрев слънце, хората откъсват слънчогледовата пита, после пробиват в средата и дупка и преливат през нея 3 пъти вода. Тази вода се използва за пиене или миене на урочасаните. Надявам се, че сред вас няма такива. Ако има, със сигурност ще се почувстват по-добре след ето това фолклорно изпълнение.
за народната загадка. Ето какво ви питаме през август. От коя етнографска област на България са ето тези престилки? Отговорите ви на загадката за месец август очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на август. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей, Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Черноморски събор Еврофолк. Неговото 13-то издание ще се проведе от 1 до 10 септември 2016 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Право на участие имат музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Съборът е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Заявете участие и добре дошли! Покажете майсторство на сцената, спечелете високи отличия и телевизионна слава. Дайте своя принос за съхраняването и разпространяването на фолклорното изкуство. Създайте нови приятелства и се забавлявайте! Повод да почерпят на Преображение имат Сотир и Сотирка. Припомням, че едно от народните названия на празника е Сотиров ден. Честито на имениците! А вие, уважаеми зрители, гледайте да сме живи, да сме здрави на 15 август, когато е Успение Богородично. До среща тогава! Завършваме на Макдана!